Дами и господа, зрители от всички възрасти, зрители от всяка една точка на нашата планета Земя, само след броени минути ще станем свидетели на мача на века. Мачът от средна категория за интерконтиненталната боксова титла на YouTube. Две легенди, един мач и един победител. Драги зрители, този прекрасен понеделник започваме с една новина от света на спорта. Светослав Цонев Цуру, боксер от свръхлека категория, известен с острия си темперамент, публикува това видео в социалните мрежи. Колеги, моля видео. То справа Колев човек, не сте, че не може да прави клипове и песни не може да прави. Няма лъжа, няма лъжа, талант няма, той няма. Добре, че Ицака да изнася канала, че направо не знам кой ще я става. И само фанта Драгоната. Това каза Цуру по адрес на Павел Колев, а ние естествено потърсихме отговор от вече пенсиониралия се боксьор. Нашият репортер е вече пред залата, където тренира Павел Колев. Чуваме ли се, Митко? Чувам те страхотно, Васко. Намираме се тук пред фитнес залата, която Павел Колев тренира. Ето го и не. Господин Колев, може един въпрос. Видяхте ли, Цуру, какво казва по вашия трейд в Инстаграм? Не съм бил. Много остро се изказва по ваш адрес, ще ви покажа. Не, въобще не ми покажа, аз искам да кажа, че Цуру може да си гледа работата, ще правя каквито си искам клипове, каквито песни искам и той си намери майстора. Павел Колев, бейбе, 2019-та, тук в Следуркова, гледай си работата. Цуру, гледам сме си в Инстаграма, но на живо жестен си като мадама. Усмиваш се на Кристо, не си приятел с Христо. Къде е музиката? Запари си устата! Запари си устата! Запари си устата! Къде е музиката? Запари си устата! Запари си устата! Запари си устата! Къде е музиката? Запари си устата! Цуру, официално е? Да, официално е, ще се биме. Адвокатите в момента разглеждат договора. И... Павка, ако имаш смелост, ела на матча да го решим като мъже. Ай. Цанко, канал 103. Павел, в каква категория ще се биете с Цуру? Все пак ти си два пъти по-тежък. Благодаря за въпроса, Цанко. С Цуру се усихме на 60 кг, т.е. той трябва да качи 15 кг, а аз да сваля 30 кг. За 4 дни. Марти, спорт, комеди. Не мислите ли, че тези цели са недостижими за това малко време? Следващия въпрос. Мия Лузърс БГ. Цуру, кога ще има нов клип? Въпросите искам да бъдат само за бокс. Добре, какви са шансовете ти срещу Пламен? Павел? Никакъв шанс, никакъв шанс. Аз тренирам с най-добрия треньор. Тренирам по западноевропейски стандарти. Пожали же, давай! По-силно! Силно без да отива! Ти мъж ти си жена, бе! Мъж сам! Къв мъж си ти, бе! Кво ще правя на мача? Споко, ще ти дам стромба, елкарнитин, креатин, когато свята не гледа, удриш го долу слабините или в гърлото. В гърлото! А ти, Павеле, как тренираш? Аз съм се фокусирал върху диетата. Хапвам по-малко, но по-често. Голяма пица за Павел Колев! Да, тука. 7,20. А ти беше 7,20. Мъж са? Нямам. 50 стинки искаш? Добре, айде по-ще я пута. По-ще я пута, да. Ти я пута, върви си ни там отзад. Да. Ще дам по-напърче, да. Лев. Финални думи за вашите фенове. Аз искам да кажа, че това е много повече от матч за интерконтинентална титла. Това е матч за чест и това е матч, коя е по-добрата фанта, а именно фанта Драгоната. Само фанта Буабаб. Сега ще помолим бойците да се изправят и да застанат един срещу друг. Али? Сиво! Дай ми фанта!
Добър вечер, уважаеми зрители, пред малките екрани. Аз съм Тротинетко Дизелов, а вие сте с програмата Спортни неволи. Тази вечер ще наблюдаваме матчът на годината, матча на века. А в червения гал Павел Тихомиров Колев, а в синия Цветослав Цуро Цонев. Да, двамата боксери, двамата атлети са невероятни бойци, но са много равностойни и можем само да гадаем как ще свърши този двобой. Ето че гонгът удря и матчът започва. Виждаме двамата боксери с една лека стъпка. Така, опипват още почвата. Виждаме Павел Колев опитва ляв прав. Дясното кроше на Цветослав Цонев е едно от най-силните в YouTube обществото. Ще видим как ще се развие тази среща. Сега отклон на Павел Колев, но нямаше и контратака. Дори Цветослав Цонев не посмя да атакува. Не знам, уважаеми зрители, какво очакват двамата, като така стоят, като жени, които са се наредили за хляб и чакат да си го вземат. Двамата боксьори изпитват вече някакви затруднения, може би се поизмориха. Вярно е, че не са професионалисти, но броени секунди остават до края на този първи рунд. Интересен двобой, опитваха почвата двамата боксьори. Ето го и краят на този първи рунд. Оп, изчакайте малко. Слушай, Салче, когато пуска дясно круше, се открива ново. Стъпка назад, бам-бам и долу на земята, разбираш? Давай, ти си, ти можеш. Пак на цинико фъгъл, ти си по-тежък. На цинико смажи го, бодишотве, лап, бодишотве. Хай, смазвай. Бокс! Начало на втори рунд, уважаеми приятели на боксовото изкуство. Уважаеми приятели, както знаете, този двубой е с голям интерес, но въпреки това няма нито един зрител в залата, а при това билетите са безплатни. Сега виждаме Павел Колев се защитава, пък Цуро с някаква странна атака. Няма много удари, дори няма нито един удар нанесен от двамата боксьори. Вече и този рунд е към края си. Ето и гонга, двамата се отправят към своите ъгли. Почакайте малко. Загражда го, той е по-тежък от теб, ще се умори. Давай, ти си. Павка, остави го да подскача. Ти го в еклепарка. Дебни го. Души, дебни го. Един удар ни трябва. Готов е почти. Опечене. Айде. Уважаеми зрители, начало на трети рунд. Не знам дали въобще ми се гледа този трети рунд. Какво се случва? Виждаме двамата боксьори. Не са изминали и 10 секунди. Вече са на пода, не могат да продължат. Какво се случва? Това беше пълна пародия, уважаеми зрители. Срам за боксовото изкуство. Отивам да врътна една фифичка, защото тук не мога повече да се стои. Чао! Драгоната! Фу? Драгоната! Бобаб! Какво радваш, да го смазах това, бе? Абе, чок се смазал си. Абе? Нещо не гъза, бе. Брат, нема. Двама сме. Виги 50 на 50. Не мога да вземем решение. Колко да е, като сме двамата? Аз се писах с една в Инстаграм, брат. Е? Червена коса. Е? Една поле. И какво? Айде я взим. В екип? Молата. Взимай. Ай, ми свалиш лекът. Прас. Чуро, гледам смеси в Инстаграма, но наживо жертвен си като мадама. Усмиваш се на Кристо, не си приятел с Христо. Къде е музиката? Затваряй си устата!